Πώς κάτι που απρόθυμα. Добре, ли чакат? Е, то си е хубаво да почака човек. Те нещата, хубавите неща стават бавно по принцип, нали, за къде е бързана. Ние нямаме бърза работа, така ли, че всички стигаме на едно и също място, но няма смисъл. We'll be right back.
bad. Still ain't crying for free. Beep, beep. Unlocked. И още, и още, и още, мърдаш копеле! Колко е яко? Яко е. Яко ли е? Все пак има някаква пудра. Малко. Малко, ама е нещо. От скъпото. От скъпото. За всички намерих от скъпото.